3 бързи съвета как да влезеш в енергията на есента с стила си. На първо място това е усещането. Какво усещане ти дава този сезон и какво искаш да претвориш като отношение към себе си. Например, уют, топлина, грижа. Това можеш да усетиш чрез начина си на обличане. Второто са цветовете. Цветовете на есента и връзката с природата ни дават много силна енергия, която обаче последно време пренебрегваме. Затова огледай се сред листата, навсякъде около себе си и избери своя цвят и нюанс, който да претвориш в стила си и по този начин да се свържеш с есента. И на трето място са материите. Това, което ни носи усещането отново за уют и топлина. Начина, по който да покажеш на тялото и на личността си грижата за себе си, която е най-важната. Да си дадеш топлина, да си дадеш онзи притихващ момент, който ще ти донесе желанието отново да се събудиш през пролетта.